Наричат Вълкана Стоянова най-голямата певица на Тракия и България. Още приживе я определят като еталон за българско народно пеене и традиционен български вокален стил, като песенна емблема, с която се сравняват гласовете на народните певици. Скромна и непретенциозна, великодушна и всеодайна, неповторимата певица на Тракия е чужда на всякаква показност и суета. Тя просто е родена да пее. Вълкана Стоянова се ражда на 13 юли 1922 година в село Люлин, Ямболско. През 1936 година на гости в нейното село е собственикът на голяма фирма за грамофонни плочи. Той се заслушва в гласа на младата певица, която полива цветята в малката градинка и просто пее за себе си. Издателят е толкова впечатлен, че почти моли бащата на момичето веднага да тръгнат за записи в София. Така едва 14 годишна, малката Вълкана за първи път излиза от родното си село. В София госпожица Стоянова записва две песни – Димитър Карагимия и Димо на Рада Думаше. Успехът е огромен. Следват още записи, а името Вълкана Стоянова става популярно в цяла България. Тя ми направи поразително впечатление още като запя. От с излизането се застана до нея байколи квалджията, застана да свирят. Боже, като слушах за пръв път, викам това ангелски глас. Как може така да пее тази жена? И когато вече отида в ансамбъла, аз само в нея гледах отначало. И нека да ви кажа, че ако нещо до сега имам, много съм взимала от нея. Нали? Зато и аз казвам, че винаги съм го казвала и винаги ще го казвам. Няма да ми мразничи. Тази пирамида от големи така, певци, които бяхме, тя най-отгоре беше. Най-отгоре над нея имаше само въздух и Господ. Тя никога не се занимаваше с дребни работи такива. Тя си знаеше цената, разбира се, не от гордост, а самата знаеше какво може да направи, какво е правила и с това тя сама се ценеше. Защото един човек сам, ако не се оцени, едва ли някой може да го оцени, зависи някой. Мерника му е много висок, но тя беше много точна. В чужбина не мога да ви кажа какви овации, какви хората, когато запеят, тя да бръмчи. Така, буха да бръмни детето, не се чува. Така е, такава тишина беше. И с поклона, и с бисовите. Тя беше изобщо една много голяма певица. Тя беше примадоната на ансамбъла и въобще в народното пеене.
През 1949 година в България пристига знаменития съветски ансамбъл Пятницки. Години по-късно Балкана Стоянова си спомня: аз вече се смятах за загинала певица. Нямаше записи, нямаше концерти. Когато видях Пятницки в Ямбол, си казах: ех, защо и ние нямаме такъв ансамбъл? С радост бих отишла там. Ето, че мечтите се сбъдват. През 1951 по идея на Филип Кутев е създаден държавен ансамбъл за народни песни и танци, а Балкана Стоянова е сред неговите основатели. Оценявайки забележителната и певческа дарба, Филип Кутев я определя като еталон, по който се равняват останалите певици от хора на ансамбъла. В своя репертуар Балкана Стоянова има над 500 песни от Тракия. Една голяма част от тях са записани на дискове и плочи, а друга се съхраняват в Златния фонд на Българското радио. Самостоятелно и с ансамбъл Филип Кутев, Балкана Стоянова пее в най-големите концертни зали по света. В Европа, Азия и Америка нейното пеене предизвиква бурни овации и възхищение. След пенсионирането си Балкана Стоянова преподава народно пеене в Националното училище за фолклорни изкуства град Котел и в Нов български университет. В минути на размисъл пред приятели и близки, Балкана Стоянова често казва: много е тъжно да си изгубиш гласа. Обичайте ме и тогава, когато няма да мога да пея. Нещо, то ми е мъчно, че тя е певица на Тракия, най-голямата певица и на България въобще, на Тракия. Много ми е жал, че когато ставаха нейните чествания, Ямбол къде беше бе, Ямбол къде беше ти бе, как е възможно да имаш ти най-голямата певица бе, най-голямата и да няма на нея паметник, трябва да издигнеш в Ямбол. Тя пееше ямболски песни, тя пееше тракийските песни. Тя ми каза един ден, вече беше много болна. И гледахме един нейн филм. Аз за пръв път тогава я видях да плаче. Тя много рядко плачеше. Тя много изживяваше, тя беше много волева жена. Много рядко плачеше и за пръв път тогава заплака. И после, когато беше вече много болна, бях при нея така и тя пак заплаха. Викам: Кани, защо плачеш сега? Чакай, викам, то пък ти такава страшна болест преживя, да това няма. Не, каза. Не ми е каза жално за друго и за младостта и за това. Жално. Мъка ми, че не мога да пея. Видиш ли певеца? Певеца каза, че му е мъчно, че не може да пее, а не че умира.
Ето това е певицата, ето в това е нейната сила –